Здравейте, фермери и ентусиасти! Замисляте ли се защо растенията не растат? Знаете ли състоянието на вашата почва? Днес ще ви покажа лесен начин за тестване на типа на почвата с буркан, вода и малко течност за съдове. Разбирането на типа почва е важно за здрави култури и напояване. Да започнем. Вземете чист прозрачен буркан с капак. Може да е стар буркан от кисели краставички. Ще ви трябва малко почва от полето. Изкопайте около 15 см за добър образец и разбийте буците. Напълнете буркана с 1/3 от почвата, после добавете вода почти догоре, оставяйки място. Добавете няколко капки течност за съдове, за да разделите почвените частици. Това разбива буците и улеснява виждането на слоевете. Разклатете буркана за 2 минути, уверете се, че е размесено добре. Забавната част е, че трябва да го оставите неподвижно за 24 часа. Ще се образуват слоеве. Пясък отдолу, тиня в средата и глина отгоре. Дебелината на слоевете ви показва типа почва. Ако преобладава пясък, земята е песъчлива. Предимно тиня означава тинеста почва. Главно глина показва глинеста почва. Повечето почви са смесени, което е познато като льос. За точност използвайте триъгълника за текстура на почвата. Като начертаете процентите на пясък, тиня и глина, точно определяте типа на почвата. Бърз начин да разберете текстурата на почвата директно от фермата си. Насладете се на земеделието и добрите добиви сега. Харесайте, абонирайте се и натиснете камбанката за повече земеделски съвети. За информация и достъп до текстурата на почвата, посетете www.hortismart.com. До следващото видео!